богат на петролни залежи, има само 2% от залежите от Обединените арабски емирства, той не може да задоволи личните си потребности и заради това е тръгнал да мисли как да се развива. И всичко се случило в 86 година, когато един от синовете на шейха е завършил своето образование. Там всички членове на кралското семейство отиват да работят в държавната администрация. Един в полицията, друг в армията, трети. Така един отишъл да работи в митницата, един търговец на чай му казва, защо не направите свободна зона тук с летище, всички търговци на чай ще дойдат в района. И сина на шейха около 2 години проучва, че те посещават зони, в 88 година се съгласяват да направят там тази свободна зона, там покрай летище и така нататък. Първо идват търговците, но не само на чай. Всякакви търговци от региона. После идват производители, след производителите идват инвеститори в недвижими имоти, идват финансовите капитали. И в момента Дубай е световен търговски, икономически, финансов и туристически център даже. Направи се от постоянното нещо. Аз почнах да мисля през 2015 година, защото по подобен начин се е развил Хонг-Конг, Шанхай и много други градове по света. И аз почнах да си мисля защо ние не се получим от този пример и го направим тук. И почнах да търся терен. И най-големият терен, който на територията на страна Бургас беше Равнец, тъй като беше отпаднал неговата необходимост за военно летище. И съборихме общината как да ни даде държавата. В 2017 година държавата ни го прехвърли. Нямаше да представя с каква... Беше за 5 години. Да, точно така. Да. С каква радост скачах на правото радост. И викам, тук браво, нали почвам да го правим. И аз много се радвах, че това нещо се случи. Уникален проект за регион, който ще ни позволи да задържим младите хора и да върнем част от хората, които са напуснали Бургас, пък и други да привлечем. И аз си викам, това ще е страхотно, нали? Тук зоната, двете писи за обслужване на логистиката и надолу това е територията за производствена територия, която са фабриките и ще има 8000 работни места. Обаче кметът вместо да го развива, той направи проект да го унищожи, пистите ги направи за озеленяване и спорт, да го разпореди да са на малко пътечета. Той е на парчета. Така. Сега пак го върнах вече на цяло. Така, и аз се ядосах много и взех една шатричка тук на часовника. Да, там ги раздавах скиците, да. Така. И тук за 2 дена събраха над 3000 души, които се подписаха. Тук обяснявам ентусиазиран, нали? Съм и пилот и авиацията ми е в малко самолетчета такива. Тук виж часовника, общината, шатричката както знаме за скици имаме 2 такива. Да спасим летище Бургас, шанса Бургас. И част от тия хора дойдоха на общинския съвет. Дойдоха част от тия хора на общинския съвет и тогава за първ път спасих Равнец. Най-интересното е, че като стана първото правителство кмета Петков, в програмата за управление, кончната програма там точка 18 пише този модел за управление на Равнец влезе в кончната програма. Създаване на индустриални зони, свободни безлетни зони, собствени каргови летища. Като това нещо прави уникално за Югоизточна Европа. Тоест в България има 65 индустриални зони. Ако ние направим още една, тя става поредната 66, нищо по-значимо. Ако направим свободна безмитна зона, тя ще е уникална за България, защото е най-голямата, защото 4 зони, които има в момента, са много малки. Свободна зона в Бургас е 155 декара, много мъничка, а това е 3650. Тя ще е най-голямата и ще е уникална за България, когато е индустриална зона, е свободна безмитна зона. Но когато направим със собствено карго летище, тя е уникална не за България, за Югоизточна Европа. Това вече слага на карта на света. Отваряме към другите пазари. Това нещо, нали, успяхме да го спасим за първ път летището. Правим кабинета, слагаме го като модел, осигуряваме финансиране и министър на транспорта казва, за да може да финансираме летището, трябва общината да ни го върне. И министър на транспорта ни съвет тогава написа едно писмо до общината и каза, върнете летището на държавата, да може да го развиваме. Само че кметът вместо да го развива, нали, го даде за фотоволтаици на една компания, свързана с Иво Прокопиев тогава. И аз миналата година, миналата година. Тоест консултантите влязаха във връзка с мен. Аз им казах, хора, вижте, ако искате да правите фотоволтаици, не ги правете на Равнец. Има други площи. Има Бургас. Даже на 2,5 км също 10 община Бургас има 2300 декара. Там към Болгорово на раздела за Камено, там мисля, че беше Значи, след Долно езеро. Разбрахте. Има 2300 декара. Какво ще преди брата го, Те ми казаха, ние сме се разбрали с и ще го направим. И тогава за първ път, благодарение на Кирил Петков и така, спряхме заради законно нарушение тези неща и спасихме летището за втори път. Тази година го вкараха за трети път да го правят за фотоволтаици. Тази година не успява в Общинския съвет. Знам, ти са бори много, април месец. Общинския съвет го гласуваха, обаче аз го спрях по съдебен ред.
Сега справим последно. Аз спасих 3 пъти. Един път като щях да смени. Т.е. за последните 4 години съм спасявал проекта на летищен равнец 3 пъти. Да. И аз в един момент си казах, защо да се боря срещу тази администрация, нали, за да оцелее този проект, който е жизненно важен за бъдещето на Бургас, като мога да оглавя, да накарам цялата администрация да се бори и да развива точно този проект. Нали, това е първият проект от плана Бачийски. Искам само за да набързо ти кажа за следващите двете точки. Следващата точка е пристанище в Бургас. Това е пристанище в Бургас. Тук е Домовчиев в тази част. Това тук е държавното пристанище. Само това. Да, искат тук да го унищожат. Това са в момента. Да, искат да го унищожат. Ние спряхме генералния план да го унищожат, защото едно корабно място носи в икономиката между 20 и 50 хиляди долара на ден. Знам, да. Нали? Пари, които не можеш да получиш от наймите на всички тези заведения, които са сложени там за цял месец. Така. И ние това нещо го спряхме, освен че спряхме унищожаването на държавната част на пристанището. Искаме тук, където е вълноломът, да изградим нов терминал с 8 корабни леса. Абсолютно може. Значи тук дълбочината е 12,80 без удълбаване. Тук мога да го видиш как изглежда. Така, за да може и то да се оперира от друг оператор, различен от сегашната, за да има конкуренция. Основният проблем на Бургас е, че много скъпо е да се разтоварва. Констанция е много по-конкурентна способна. Така, защото има такава политика. Точно така. Обаче за нас това е много важно да има конкуренция и в спорта, защото когато един производител избира локация за собствената си производствена база, за него е много важно не само разходите за построяване на завода, ами какви са експлоатационните разходи в години напред. И когато ние сме по-скъпа дестинация, излизаме по-скъпо на производителите и затова избират Румъния вместо Бургас. Това искам да има този терминал. Той ще, ако няма собствени средства държавата, макар че има европейски финансиране, в момента може да се направи на билтин оперейт. На концесия изграждаш и оперираш, после остава за държавата. Но това трябва много отбрано да се избере кой ще бъде този концесионер за мен. Това е там ключовото нещо. Точно така. Значи, това е как изглежда самия проект. Третата ключова точка от плана Бачийски е отново свързан с международната свързаност на Бургас. Света, знаеш, че градовете спортно-икономически показатели ги делят А, Б, С, Д и така нататък. В света има само 28 града, които се водят А+. Точно така. Това означава, че тяхното икономическо развитие оказва влияние върху световната икономика. Точно така. Това са Лондон, Париж, Ню Йорк, Токио, Сао Пауло, Шанхай, Пекин, така нататък. Единственият град, който се води А+, в радиус от 2000 км около България, не Бургас, а около България, Истанбул, ние сме само на 180 км по пряка линия и не се възползваме от тази близост. Затова, затова точка номер 3 е изграждането на скоростен път или магистрален до Малко Търново, разширение на Малко Търново. Автомагистрала Черно море. Това е продължението на Черно море. Когато направихме кабинета Петков, аз отидах при Кирил Петков, му казах, дайте да заделим пари за разширение на Малко Търново и така. Той каза, пресен, отивам при него, той каза, пари на готово не дава, трябва да си избягаш цялата процедура и съгласувам с всички министерства. Гледах на транспорта, питах министър на транспорта тогава, той дали е окей да го направим приоритетен проект. Той каза, изцяло това нещо ми е в проектите, защото искам да направя 3 вертикални коридора. Западен, който да е до Кулата, София, Видин до Нов мост 2. Централния, който е Капитан Андреево тунел Пречипка, Руси. И източния, който ще е Истанбул, Бургас, Варна, Констанца, Прибалтика. Нали, това ми се покрива 100%. Връщам се през Сен и го казвам да го придвижваме от една страна за него. Той каза, ние трябва и през МОСВ, нали, с колата да се разбереш. Звъннахме тогава на министър, той викам да се видим за един проект, той каза, ще утре ще идем на парламентарен контрол, дай се него се видим. И професионалният състав в парламента го заключих, нали, но викам, докато не се разберем, няма да пусна на майтак, му каза, защото просто много хора излизаха из тях, не мога да говоря на спокойствие. И той вика, тук няма как да стане магистрала, тук е Странджа, защитени зони, викам, чакай малко. Отваряме картата и гледаме, викам, Странджа е природен парк, има път не защитени зони, но те са на 5 км и половина от пътя, по никакъв начин няма да пречат, дай да го направим това нещо. 4 път, но скоростен. Да, той това каза, скоростен може да направим, не магистрален, но скоростен ще го направим. 90 км в час. Ами то даже скоростен до 120 може да бъде, извънградски. Извънградски, да, точно. А то там е извънградски. Оттам нататък тръгнахме на срещи между България и Турция за разширяване на Малко Търново. Турската посланичка е съгласна за това нещо. Аз съм се виждал няколко пъти с нея. Да, тя слуша. Но ние ходихме на срещата между правителствено ниво
министри в България, министри в Турция. Аз съм ходил лично на 3 срещи. Ево. На първата среща отиваме, говорим за Малко Търново, искаме да отворим пункт на Резово, както сега Малко Търново, да отворим на Резово такъв туристически само за леки автомобили. А Малко Търново да го отворим и за товари, защото сега минават само пътници, нали? С автобуси или коли. Ето там ще става представя. Така. Чакаш там с часове. И когато на първата среща говорихме тези неща, накрая като излезе протокола, нищо не пише ни за Малко Търново, ни за Резово. Отивам на втората среща между България и Турция, нали, министра, да говорим пак за Малко Търново, за разширението, той човека говори, даже и аз говорих. И накрая, нали, това е много важно да влезе в протокола между двете държави, защото няма, нали, едно да го говорим, а хората се сменят, нали, смисъл друга да стане някакъв документ. Ходи говорих с нашия протокол, с турския протокол да ги вкараме и на тая среща. Последващата за първ път, тук може да видиш, Bulgarian Turkish Joint Meeting, тук за първ път международен документ между България и Турция се казва, че се планира отваряне на нов граничен пункт на Резово за туристически и отварянето на Малко Търново Дирекой за Goods Vehicle. Той за товари, първо до 5 тона, защото нали, просто пътят не е разширен, а когато се разшири, вече ще го правим до 20 тона. Може да виж, тук съм втори в делегацията. Те работи ти ги разказва, за да разбереш, че аз не просто измислям концепцията, имам визията да измисля самата концепция, и аз се боря, за да я реализирам. Той също разсъждава така, постоянно. Да. Аз се боря, за да я реализирам. Това е ценното и в един момент си казах, ама защо да се боря срещу тази администрация, като мога да оглавя, да накарам да работи цялата в тия проекти, защото това е бъдещето на Бургас. Другия път ще разкажа за другите, и за другите точки.